Четвъртък съветът под председателството на вицепремиера Янис Драгасакис разгледа хода на преговорите, като отбеляза важните стъпки по пътя на сближаването на позициите и планира следващите действия. В неделя ще се състои ключова телеконферентна връзка на работната група на Еврогрупата, на която се очаква да стане ясно дали траншът ще бъде одобрен. В понеделник финансовите министри от еврозоната се очакваше да дадат зелена светлина за средствата от пакета от 86 милиарда евро на среща в Брюксел. Това не се случи заради несъгласие колко трябва да е таванът на доходите, под който банките не могат да гонят лошите си длъжници от домовете им, които да продават. На фона на сблъсъка в позициите между Атина и Брюксел, вчера Гърция беше парализирана от общонационална стачка, първата свикана от основните профсъюзи в Гърция в държавния и частния сектор, откакто лявото правителство на премиера Алексис Ципрас дойде на власт през януари. Хиляди излязоха по улиците на столицата, за да протестират срещу увеличението на данъците и намаляването на пенсиите. Управляващата партия Сириза призова хората да излязат на протест и така да подкрепят правителството в опитите му да преговорят условията с европейските кредитори. Стигна се и до сблъсъци с органите на реда.